Здравейте, това е поредният урок от серията "Какво не ви казват пасторите?" Днешният ни урок е на тема църквата. Какво е църква? Ако нагласиме какво е църква, и темата ни започва с един текст, който е добре известен на хората, които четат Библия. Намира се в Деяния на апостолите. Нека да ви покажа. Значи, по времето на гоненията, които стават при убийството на Стефан, има някои хора, всъщност всички християни, освен 12-те, се пръсват. И ето текста, който четеме. Обаче между тях имаше някои киприяни и киринейци, които като пристигнаха в Антиохия, говореха и на гърците, благовестявайки Господаря Исус. Сега тук на гърците не е много точно, отворил съм протестантска Библия в момента и всъщност казва елинистите. Господната ръка беше с тях, та голямо число човеци повярваха и се обърнаха към Господаря. И стигна известие за тях в ушите на църквата в Ерусалим, и те изпратиха Варнава в Антиохия, който като дойде и видя Божията благодат, зарадва се и увещаваше всички да пребъдват в Господаря с непоколебимо сърце. Понеже той беше човек добър, пълен със Святия Дух и вяра, и значително множество се прибави към Господаря. Тогава той да отиде в Тарс да търси Савел, и като го намери, доведе го в Антиохия, като се събираха в църквата цяла година, научиха значително множество. И първо в Антиохия учениците се нарекаха християни. Така, това е нашия текст. Намира се в Деяния 11 глава. Можете да го прочетете. Искам да видите много неща, които има в този текст. Значи, тук е първото споменаване на думата християни, където в същия контекст думата християни, думата ученици и думата църква са синоними на една и съща група хора. Значи, казва ни се, че първо в това място, в Антиохия, учениците се нарекли християни. Също ни се казва, че те се събирали в църквата, т.е. те били църквата на това място, което били учениците и били християните. Общо взето, това е църквата, която ние виждаме навсякъде в Библията. Това са хората, които вярват в Бога и които търсят Неговото лице. Те се наричат християни и са ученици. Значи, може би най-главното, на което трябва да се наблегне и което е скрито от вас в днешно време, това е, че ученичество, християнство, църква са синоними и също са синоними с тялото на Господаря и много други неща, много други картини, с които Библията описва нашето състояние като храм на Бога, като хора, в които Бог живее. Ние сме описани като Дом Божий, описани сме като храм и като нива, въобще различни картини, които описват нашето състояние. Сега, днешното състояние на църквата е окаяно. Значи, днешното състояние е, че хората са разделени в едни малки групички, които дори да са по 10 000 души, са нищо в сравнение с това, което Бог иска. Бог иска единство на вярата. Така че днес ние имаме окаяно състояние на малки групировки, където един лидер е хванал колкото е могъл да открадне и да налапа от стадото на Бога, и той там го дои, стриже и въобще се старае всячески да бъде един местен Диотреф. Ако не може за целия град или село, то поне някаква област, нали? И тук, примерно, в град София, България, такива общности са няколко стотин и всеки е разделил учениците, всеки е направил някакво ново учение, всеки е сложил нещо така, което да гаделичка ушите на слушателите и всеки проповядва нещо.
Всеки проповядва нещо, с което да се различи от останалите, така че да може да каже, ето идвайте при мене, защото моето учение е така много хубаво и като си давате парите при мене и като седите при мене в моята секта, аз ще бъда много щастлив и вие ще бъдете истински Божии деца и служители на Бога. Всичко това, разбира се, не е вярно. Той не ви го казва с тия думи. Той ви казва същите неща, но ги казва с думи много добре прикрити, изключително добре прикрити. И вие трябва да внимавате да не слушате тия думи. Така, ние видяхме какво се случва в Антиохия. Значи в Антиохия идват някои хора, които говорят благовестието и някаква група, неизвестно каква, повярват в Господаря. Тогава отива Варнава, за да види какво се е случило, вижда тия хора, радва се на делото на Божията благодат или това, което Бог прави там, в тия хора, и това, което му хрумва, е да повика Савел. По-познатият ни като Павел, нали? Вика Савел и така двамата учат и са като пророци и учители. Се вижда малко по-нататък в 13 глава. Казва, в Антиохийската църква или в Антиохийското събрание имаше някои пророци и учители и Варнава и Савел, тогава вече Павел, са изброени сред групата хора, които са били старейшините в събранието. Ученичеството и християнството, които са обвързани в този текст, днеска са забравена тема. Днеска да си ученик на Исус Помазания означава нещо тайнствено, нещо сложно, нещо необяснимо, защото ние знаеме цената на ученичеството. Ние знаеме от Новия Завет, че Господарят Исус казва, който не остави всичко, не намрази всичко, а още собствения си живот, не може да бъде мой ученик, който не намрази майка си, баща си, жена си, децата си, който не остави всичките тези неща и не последва Исус, не може да бъде ученик на Исус. Ние всички знаеме добре това. Въпросът е, че на никой не му харесва да му кажат: брато, остави всичко. Остави всичко. И следва Исус. Днеска 99% от хората, които стоят по амвоните, ще ви кажат: да, ама то така не е точно така, нали? То всъщност е то е по желание, така, по сърце. Аз не виждам в Библията да пише да е по желание или от сърце. Аз виждам, че пише, че Господаря казва, че ако ние не оставиме всичките тия неща, не можем да бъдем ученици. Ако не можем да бъдем ученици, не можем да бъдем християни. Тук що го прочетахме в Деяния 11 глава. Учениците се наричат християни. А ако някакви хора днеска се наричат християни, или ако ти се наричаш християнин, но не вървиш в пътищата на Господаря, или ако аз се наричам християнин, не вървя в неговите пътища, значи, каква част от църквата съм аз? Не се знае. Не се знае. И така, ние имаме тези хора, които са наречени християни, които са ученици на Исус и които са църквата на Бога. Така че ние разбираме, че църквата на Бога са хората, които са в този град, в случая Антиохия. Те били църквата, те са събранието. Ако преведеме думата църква на нормален български език, защото тя в момента е религиозно извратена дума, която е дошла някъде в вековете в България, от черква, от не знам откъде, не знам етимологията на думата църква, но така или иначе тя битува в библите на много хора. Тя битува в библите на англичаните като church, в библията на испанците като иглесия и всъщност никъде не се превежда така както е описана. Думата еклесия, гръцката дума еклесия, която всички сме чували по един или друг начин, означава народно събрание или събрание. Ако изследваме думата еклесия в цялата Библия, имаме едно такова изследване, което ще бъде сложено своевременно на сайта и там думата е употребена достатъчен брой пъти в Стария Завет. Израел постоянно е наричан църква на Бога. Постоянно. Това е скрито от очите на съвременния читател на Библията, по ред причини, но тя е употребена над 100 пъти и Израел е наречен многократно църква, както и в Новия Завет в Деяния на апостолите, 7 глава, се казва църквата в пустинята.
Сега, разбира се, не се казва църквата в пустинята, се казва събранието в пустинята. Така ние имаме едно събрание в пустинята и сега имаме едно събрание, което е в Господаря, и това сме ние, повярвалите в Божия Син и Неговото възкресение. Така, за след малко ще трябва да направим новото видео. Тук след малко таймера ще ми покаже, че на всеки 14 минути и малко трябва да прекъснем. И това е принципа в YouTube, така че ние ще използваме принципа на този сайт. На всеки 14 минути и половина ще се прекъсва. Имаме тези думички, имаме думата еклесия и нейния превод. Сега думата еклесия има една подробност. В Новия Завет тя се използва и за една много езическа тълпа. Използвам думата езическа, макар и да не е точна. Това са едни хора, които в продължение на 2 часа крещат велика ефеската Артемида. Това е някаква църква на някакъв си идол, Артемида, Диана, или както е преведено във вашите библии. Значи, те си имали църква, което обаче не е вярно. Това са хората от града, които по един или друг начин били свързани с този идол. Някои правили там били занаятчии, правили някакви храмчета, други въобще някакъв бизнес си правили около това божество и те били пряко засегнати от благовестието на Павел. Тези хора 3 пъти подред са наричани еклесия, т.е. те 3 пъти подред са наричани събрание на народа. И те по никакъв начин не са свързани с нашата вяра, по никакъв начин не са свързани с Исус, с благовестието, така че думата еклесия не е религиозна дума. Думата църква не е религиозна дума, тя е дума, която обозначава хора, които са заедно на едно място. Сега, когато ние като християни не сме заедно на едно място, ние продължаваме да бъдем църквата. Знаеме това от много места в Новия Завет. Едното от които казва, това е 1 Коринтияни 14 глава, казва, ако се събере цялата църква, и се случват различни неща, нали? Там всички говорят на езици, но тогава означава, че ако не се събере цялата църква, ние само можем да кажем, че църквата не се е събрала. И така, ако ние кажем отивам на църква, говориме нещо, което не е много коректно. Ако казваме църквата се събира, е доста по-коректно. И това е, което Новия Завет казва. Ние се събираме, ние сме църквата, която ето сега аз съм си вкъщи и не съм събран с никой, освен с моята съпруга в момента. И въпреки това аз продължавам да съм част от църквата на живия Бог. Защото Бог е с мен тук, Той е събран с мене, Той е събран с моята съпруга и също така е събран с всеки, който вярва в Исус помазания. Така че ние продължаваме да сме събрание на Бога и продължаваме да вървим в Неговите бъдеща, независимо, че не сме заедно на едно място. Част от съвременния култ, част от съвременните идолски капища е, че църквата е църква, когато се събира на едно място. Това е изключително невярно твърдение. Ще го разгледаме в някои от следващите подуроци. Но важното е за сега да разберем, че църква е синоним на ученичество, църква е синоним на християнство. Църква не е къща, църквата не е религиозна организация, църквата не е адвентистка, петдесятна, православна или католическа организация. Църквата, еклесията е всички тези хора, всички нас, които сме повярвали в Божия Син, независимо къде се намираме по планетата Земя. И няма начин ние да разделим това, което Бог е събрал. Бог е направил едно тяло. И това ще разгледаме в следващите части, че църквата всъщност е тялото на помазание.